София се намира в Софийско поле с 550 метра надморска височина и с обща площ 1300 квадратни километра. От тях 250 квадратни километра са населени и урбанизирани, а 509 квадратни километра са земеделска площ. Летище Васил Левски, известно още като летище София, е най-голямото международно летище в България. Той е партньор с 30 авиокомпании, които стигат до 45 различни дестинации. От летището най-удобният транспорт са такситата, както и убарите, които вече не са в експлоатация от миналата година. Софийското метро е единственото метро в България. Към 2025 дължината му е 52 км с 47 станции. Въведено е в експлоатация на 28 януари 1998 година. Максималната му скорост е 80 км в час, а нормалната му скорост е 49 км в час. Максималният капацитет на метрото е 50 000 пътници в една посока, както то е обявено за национален обект, което означава, че се финансира от националния, така и от държавния бюджет, както и метрото е много лесно, и удобно и достъпно от всички точки на София. Автобусният транспорт в София започва да функционира на 20 април 1935 година, като той има 103 линии, от които от 1 до 604 са нормални автобусни линии, а от 800 нагоре са допълнителни линии. Автобусният транспорт в София също разполага с допълнителни и нощни линии, като транспортът е много по-бърз, удобен и лесен, отколкото в Пловдив. Трамваите в София се движат от 1 януари 1901 година, като има два вида трамваи, теснолинейни и нормално релсови, като нормално релсовите са с стандартен за Европа капацитет от 1,5 метър, а теснорелсовите са с около метър. 2001 общият път на релсите е 208 км, спирките са 287 и има 17 трамвая линии. И нека да чуем мнението на хората по темата. Здравейте! Точен и редовен ли е градския транспорт в София? Метрото, което аз ползвам, да. Ползвам единствено и само метрото. Точен е, но не е съобразен с обема на хора, не се съвпадат влакчетата от горната и долната линия. Ето, дори да бързо да върви човек, не е съобразено това, да. Да, и оправдана ли е цената спрямо качеството на градския транспорт? Ами цената е оправдана, да. Смятам, че е един от най-ниските като цена в Европа. Преди 10 на години софиянци решават да решат проблемите си с мръсния въздух, като го мерят из различни точки на града. Така проблема се фокусира върху фините прахови частици, които намаляват, и така министрите и кметовете забравят за този проблем и казват, че положението се подобрява. За земята казват, че не всички станции за изчисляване на замърсяването в София са сложени на правилните места. В София има 6 такива станции, като те са в кварталите Дружба, Павлово, Копитото, Младост, Надежда и Хиподрома. В Павлово и Дружба са сложени транспортни, като те също не са по нормативните изчисления. Те трябва да са на 10 метра от бордюра и най-малко 25 метра от кръстовище. От доста дълги години насам в София всеки ден водата се проверява чрез система, която се показва чрез цифров мониторинг от главния водоизточник на София, язовир Искър, в който се следи pH-то, кислорода, мътността и температурата на водата, и може да я проверите онлайн по всяко време. Така, сега ще ви питаме няколко въпроса, свързани с нашия проект по география за София. Кое е нещо, което замърсява най-много София, според вас? Бих предположил пренасищането с коли. Какво е решението за по-чиста градска среда, според вас? Неконвенционално решение, с което много хора не биха били съгласни. Дигането на данъка върху колите. Да. И може би дигането изобщо и на паркирането на място, където живееш, в зависимост от каква зона е това. Обобщените резултати от проучването показват, че 91% от софиянците изразяват висока удовлетвореност от това, че живеят в столицата, и въпреки проблемите и критичните точки,
57% от тях смятат, че като цяло градът се развива към по-добро място за живеене. Гражданите са удовлетворени от най-голяма степен от търговската мрежа, възможностната култура, образователните възможности и публичния транспорт. Социално-демографски анализ на София показва, че развитието на София и утвърждаването й като основен икономически център на България привличат все повече хора в града. През последните години и населението му непрекъснато нараства с плавни темпове. Според последните актуални данни към 2017 година жителите на столицата и крайградските територии са 1,5 милиона души, без това число да се влизат пребиваващите без регистрация. Демографският ръст увеличава социалната и икономическа възможност на града и го изправя пред редица инфраструктури, урбанистични и екологични предизвикателства, които определят и ще определят средата на качество на живот в близките десетилетия. Открояваща се специфика на социално-икономическата структура на населението на София в сравнение с средното за страната е, че тук говорят значително повече млади хора в трудоспособна възраст, именно 77% по 60 годишна възраст, спрямо 68% за страната. Здравейте, да ви попитам един въпрос. Защо все повече хора избират да живеят в София и кой е факторът с най-голям принос за това и защо? От икономическа гледна точка, първо, както знаем, в световен мащаб има глобализация, съответно в национален мащаб има добро благоразположение за високи заплати, който осигурява качествен начин на живот и това стимулира населението в България да се премести да живее в София. Съответно и кариерните възможности са по-разнообразни и това стимулира според мен всъщност пренасянето в София. Според вас колко процент от населението на София са кореняци? Може би по-малко от 20%, според мен. Да. Мерси. Сега е за вас един въпрос. Добро ли е качеството на живот в София спрямо другите градове и защо? Ако сте ходили в други градове, може да споделите впечатлението си и да направите сравнение. София е много голям град. Едно нещо, което мога да отбележа като плюс, според мен е градския транспорт. Много развит, особено с метрото. Придвижва се бързо и лесно навсякъде. Да, разбира се, качеството на въздуха тук, в сравнение примерно с Варна, Бургас, дори Стара Загора е влошено, но за сметка на това придвижването и комуникативността е много по-голяма, но в малките градове също си има плюсове, така че според мен зависи на човек къде му е по-комфортно да живее и да се развива. Васил Терезиев, кметът на София, смята, че проблемите с презастрояването могат да се решат чрез политически консенсус, воля и бързи действия. През 2024 са отбелязани, че презастрояването в София е много повече, отколкото през 2023, а именно през 2024 са отбелязани 831 хиляди квадратни метра, а през 2023 двойно. Черни връх е булевард, който е пример за презастрояване, тъй като по първи план трябвало да бъде 20 метра широк, но в последствие поради презастрояване покрай него той става 14 метра широк. Също така, квартали като Кръстова вада и Малинова долина са квартали, които са без никаква инфраструктура и постоянно биват презастроявани. Архитектите на София смятат, че преконструирането на центъра би редуцирало движението по булевард Тодор Александров и Цар Освободител, който се намира зад мен. Тези два булеварда свързват южната и западната част на града. По тях минават много хора просто транзитно. Тези двата булеварда се водят артерия и разделят площада Цвета неделя на две. Архитектите казват, че северната част на центъра е много по-западнала от южната. В центъра има гранична линия, която го разделя на две и по същия начин функционира и целият град. Южната част на града е много по-заселена, с много по-високи цени и много повече застрояване, отколкото северната, където е по-спокойно. Освен това, южната част продължава застрояването си по планината, което от етична и екологична гледна точка не е добре за градът. В момента в мое дясно ще видите снимка на инфраструктурата на София през 1935, а в мое ляво ще видите инфраструктурата на София в момента. И нека разберем какво хората мислят по темата.
Така, първият въпрос е, според вас, добра ли е инфраструктурата на града? Тази част, която познавам, всъщност доста ми харесва, да. Вашият квартал, според вас, презастроен ли е? В момента съм на квартира в Лозенец и мисля, че все пак се е запазил до някаква част така с парковете. Даже там има доста паркове, така че онази част не е. Но има части, разбира се, които са презастроени. София е домакин на много културни и спортни мероприятия заради многото места, с които разполага за тази цел. Едно от тях е Арена София, построена през 2011 година с капацитет повече от 12 000 места. В нея могат да се практикуват над 30 вида спорт. Друго такова място е най-големия стадион в България, стадион Васил Левски, с капацитет повече от 40 000 места. Там също се практикуват много спортни и културни мероприятия, има и концерти. Другото място е това, пред което се намираме сега, Националният дворец на културата, също с голям капацитет, с голям брой места и подходящо за всякакви събития. София е богата на изключително много културни и исторически забележителности и места. В момента тук се намираме пред Народния театър Иван Вазов. Също така тук се намира Националният дворец на културата, НДК, небезизвестният храм-паметник Александър Невски и още много други места. Дали това обаче е достатъчно за културното наследство на София? Сега ще разпитаме някои от гражданите, за да разберем. Бихме желали да ви зададем няколко въпроса. Първият е: кой е любимият ви културно-исторически обект в София и защо, и посещавате ли го често? Любим, така на първо четене не мога да се сетя. Била съм в повечето, синагогата ми беше доста интересна, ако тя влиза в тази графа. Иначе чисто архитектурно района около така наречения еврейски квартал, около Женския пазар, може би ми е любим. Разполага ли София с достатъчно стадиони, театри, зали и други културни учреждения, за да задоволи нуждите на гражданите, и достойни ли са те за София като европейска столица? От гледна точка на, на спортни съоръжения и на стадиони, мисля, че може би не са достатъчно, но не е като да няма. В много други градове по-зле е положението. Тъжно е, че да речем в комплекса Червено знаме, на стадион Раковски и това се сещам на първо четене, не са особено поддържани съоръженията, имат потенциала да бъдат. Сега от към зали, тъпото е, че повечето зали се правят да са мултифункционални. Реално рядко се прави зала, която да е само за спорт или само за концерти, и това в единия случай води до кофти озвучаване, в другия до кофти настилка и така нататък. Според вас значима ли е София за културното наследство на България и защо? Разбира се, че е значима. Всеки един град е значим. София в пъти повече дори, просто защото е столицата на държавата и тя е това, което представляваме като облик и помежду си и пред останалия свят. Какво бихте променили в София? Какво бихме променили? Смятам, че София е изключително красив град, но напоследък много презастрояване виждам аз, насякъде кранове, а пък улиците ни не са оправени. Това, на което трябва да се наблегне, е по-малко издигане на 25-етажни сгради и повече градоустройство, нека включим градинки, нека включим добре асфалтирани улици. Може би прякото управление, решаване на някакви казуси на хора от някакви граждански съвети на различни казуси, които засягат определени райони на столицата. Частите, които са хубави, като тази, в която сме сега, мисля, че трябва да бъдат във всеки един квартал, за да не е нужно хората да пътуват до по-централни и по-хубави части, за да се възползват от това нещо. Все пак ние сме хора и природата трябва да бъде близко до нас и ние да сме близко до нея. Така че това е важно. Не само къде да живеем, къде да се затворим в кутийка, но и къде да може да излезнем. Срамно е София да се намира над огромни количества минерална вода и ние да ги потребяваме под формата на пластмасови бутилки. Това бих променила, ако знаех как е, ако имах тази възможност. Много благодарим.